И здравейте, приятели! Днес ще цъкаме. Забравих името на играта, съжалявам, но аз много добре. Сега ще покажем отбор. Имаме места, Меси. Можете да се вземете Меси безплатно. Може и други неща. Има Балито, Карагер, Зико, Хенри на 120 го ранкъпнах. Само вратаря ме слаб. Обер съм взел. Но може да го дигна скоро, му да се купа друг вратар. Добре, нека да видим. О, имаме нещо тук. Нека да видим какво. Сам Добре, нека да полскаме един оба. Чакайте. Плейронки. Сега да видим. Да чакаме. Реал Мадрид. Роналдо ли беше това? Майко мила. Какво? 121 атака. Watch what no defense. Не, аз тук говоря и то. Има ти Хери Роналдо. Имат Буфон. Какво? Не, за този матч. Той пича има Буфон и Роналдо. Ще играем логично, да. Добре, Хенри за топката подавна. Аз бях. Зико взима топката. Атакува. Подаване на Джаксон. Стреляй. Витюле! Нека ви блока беше много ми интересно. Значи Джаксон се опитва да стреля много. Те стреляме. Закон добър с братлещите по максимум с хора. Обаче сега ще ме бият със сигурност. Меси си топка. Трябва да ме защити на значи. О, много малко. Да. О. Братле. Браво. Ох, часа. Добре. Толкова не е добре. На мен брат. Джаксон, брат, не приема. Толкова осим пъти. Къде на месец тази година? Много е месец.
Аз не знаех на херин му где колко говорим. Братлето се усрада. Чакам. Мики намали. Не. Добре, ще подойде на Херин. Втори колка си гъс. 67. Точно в 67-та минута. Джаксон вкара на буква. Обаче има шанс да ме вкара. Да не видите никакво. Всичко ще стреля. И това е фал. И това няма. И за малко за мен нещата не беше по-напред. Играчите са много измерени. Не е вкарвали. Това не е гърмено. То няма батерия. Да, то няма. Няма батерия. Да. А не, има 1%. О, майка! Да. Видях. Не знам, защото май няма. Видяхте ли какъв невероятен гол? Чека стреля, Буфон спасява. Разлето с такъв леко удар. Буфон. Давай пускам. Да, няма шанс. Но добри са, има добри играчи. Брат, гледай тук Кристиано Роналдо. Четвърти гол, 90 плюс XD. Давай за гол, колкото и след като там карва. И сега ще време да го отбия. Връщам се след малко. Добре, нека да пускаме една игра. Извинете, че не говоря много с вас, но имам сестра, която
Играем тока бока. Да. Опа, на Мадрид, супер. Аз съм 100. Чакайте, уби. 105. Найде се това убил. Добре, обаче играят доста по-добре от мене. 115 overall. Или купите на Джаксон Румено, ще му вляза след малко с пръчката в едно нещо. Не, брат, вкарват. Окей. Не. Ще върнем вратата, Добре, Хенри, потай една. Shit. Не. Хенри. Джаксон на Хенри. Дальше му. Много съм я на тази игра, като играх винаги, защото буквално някакви читари бяха напълнени към игра, който беше до 21 отгоре. Аз не се лъжа, защото това има игра с истински хора, бяха наплатили на моите години и тогава някакъв пътамашки студи ми взе целият парите, които бях дал за играта и като цялото си изнервих. И дори много да гърма вратата. Но толкова трудно да... Вето майк или ще ми вървя. Също му влязам. Да, са Халандъра ще вкара. Били му да спаси го. Не, брат, той Халандъра по-бързо всички знам. Не, губим. Браво, вратар, ще ме обичам го, вратар, че обичам та. Браво. Това беше доста трудно. Название майка. Саландър пак ще спомня. Не знам колко ще блоката ми дадат. Добре, Саландър. Брат. Добре, че е много така. Воин. Саландър. Ето ни кара. Сменям топчу. Скандал ще видим. Чакай да бъде Саландъра. Разпаме.
Брат, ну. Не могу ли другого пускать? Ну, так карам один гол, потому что довольно, чтобы не смесить за ламбура. То Майк. Ну, что? Врата. СХ. Назади. Нету случая. Карват. Надо Алексей. Не могу тут бюро. Как бы термин не может спасти. Добре, надявам се, че видеото ви хареса. Абонирайте се и лайкайте. И за сега, чао, чао!